Исках да им внуша на моите ученици, и това е било мое верио, в себе си да отгледат един свой идеал. Защото съм казвал, че когато този идеал е високо човечен, те винаги ще успяват. Искал съм да им внуша да защитават много както българската реч, така и българското изкуство. Искал съм, не знам дали съм успял, над всичко да поставят отечеството си. Всичко, което съм правил, съм го посветил на българското село, на българската земя, на българския пейзаж, на великолепните български къщи, български мостови. И много се радвам, че те също върват в тая посока. И не бива никой учител да казва, че всичко е дал. Ако имах една последна лекция с тях, ако ме предупредят лекарите, че трябва да кажа в една последна лекция още нещо, аз ще да им кажа да обичат България.